Ти си
някой се чудим къде ли се е забиляло, а то тихо ни се усмихва, спряло на нашето рамо. Нерядко той е маничко, като капчица роса, която погледът ни не вижда, а краката небрежно стъпват по пътя си. Но го има. Той е пламъчето, което можем да превърнем в пожар, с един призив от дълбините на душата ни. И в това е неговата магия. Дете на децата. Рожба на детски ръце. И съм сърдечен приятел. Нищо, че нямам сърце. Казват, че нямам. Но тихо нещо в мен тупти. Вътре будилник изкриха. Туп, туп, туп. Чуй го. И ти. Пада от вода безбрежен. Още сняг. Пухкав и мек. Мисля си. Даже и снежен. Важно е да си човек. We will love you.
благоденствие и обич. Много спигнати дни, избъднати мечти. Ако не знаеш как да постъпиш, постъпи човешки. Нека поканим на сцената Борислава Жераскова, координатор на Български червен съюз. Комисията, което направи възможно да отбългаме в концепти да е колега. Скъпи гости, искам от сърце да ви благодаря, че тази вечер избрахте да присъствате на нашия благотворителен коледен концерт. Страшно много съм развълнувана и не мога да пиша с думи. Винаги сте били зад Българския младежки червен кръст и повярвайте в една организация, която наистина се опитва да помага. Ние сме избрали като кауза тази година да помогнем на деца от социално слаби семейства. Ще бъдат подпомогнати 50 деца от различни училища и детски градини благодарение на вас. Благодарение на всички вас и не само, а и на всички доброволци от Българския младежки червен кръст. Ние сме едно голямо семейство и всички се подкрепяме. И благодарение на всички доброволци, тази вечер успяхме да сътворим наистина за мен едно чудо, защото този концерт беше страшно много усилия от всички. И съм страшно благодарна, че виждам толкова много хора, които са дошли да ни уважат и да подкрепят наистина една за нас благородна кауза. Искам преди да завършим. Преди да свърши това чудо, да поканя всички доброволци на Българския младежки червен кръст и всички участници, защото сме ви подготвили една изненада, която искаме всички да видите. Моля да заповядат всички доброволци и всички участници. Да, преди това ще дам думата на Михаела, която е координатор на Български младежки червен кръст в град Бургас. Добър вечер от мен. Искам да изкажа най-сърдечни благодарности за това, което видях. Наистина с цялото си сърце искам да кажа едно голямо благодаря за цялото време, което сте посветили. За цялото време, което сте посветили, за да сътворите всичко това. Вярвам, че и вие вярвате в доброто, че всичко това, което са сътворили, има смисъл. Наистина благодаря ви. Само ще добавя, ако не знаеш как да постъпиш, постъпи човешки.